спомена крепост и трапезица се намират в град Велико Търново. Легендата разказва, че по римско време имало укрепления, които охранявали пътя за великолепния град Никополис. Тогава римляните обсадили и разрушили великия град, настанили се в калетата. До тях имало подземия, свързани с тунели. В галериите римляните пренесли съкровищата на Никополис. Крепостите римляните укрепили и задържали известно време. Когато се наложило да отстъпят, те направили смъртоносни механизми в галериите и ги намазали с отрова. Тайните входове маскирали. Входът на подземието под Царевец се намирал в южната част на хълма. По галерия се стигало до подземно езеро. Само човек, знаещ тайната на съкровището, може да продължи. Таен механизъм източва водата от езерото и по стълби се стигало до друга галерия. Надолу имало няколко нива. На всяко римляните оставили по едно съкровище. От галериите към пътя за съкровищниците темнели много опасности. Ако не посветен влезал, никога не ще се върнал жив. Във всяка зала имало различни безценни предмети. Златни, сребърни и украсени с скъпоценни камъни. Безброй златни монети били изтрупани на купове. Подземието под момина крепост било разделено на две нива. Съкровището било долу. Входът бил голям диван. На дъното се виждала вода. Когато римляните са оттегляли, отгоре сложили камъни на плоча и разсипали. Втори вход имало в ниското. За него подсказвал голям щотив камък с топка отгоре. Поне така разказва легенда. Легендата разказаха маги Рая Пеник от 4-я клас.